очарователна майка за мама Цветелина. Нека да чуем за една истинска българка сега. Една битюренска облечена в носия, която е носи с гордост. Да чуем много силни аплодисменти за Пепа. За нейните чудесни и страхотни родители, за мама Мария и за тати Мирослав. Малко по-късно ще ги направим с една балада, но сега видях, че много прекрасно и сладко сте си хванали на едно право истинско българско хоро. Ще започнем, разбира се, с леките хора, да направим една хороводна китка и един прекрасен микс за нашите две прекрасни, за Габриела и за Пепа.